Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvati Deve Gauravani Vacharine Nirvishesha Shunyavadi Vishatya Desha Tarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 A reading from Srimad Bhagavatam, 4th canto, chapter 11. Swayambhuva Manu advises Dhruva Maharaj to stop fighting. We have text 32, and we'll read 33, 34, 35 until the end of the chapter. Translation, purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Така четем от Бхагаватам, 4 глава, Свайамбхува Ману, Свето Друга Махараджа, да спре да се вие, че започнем с текст 32 и ще продължим до края на главата. Yeno pasrishtat purushal loka udvidyate brisham nabudastattva shangachet icchan avayam atmanaha Yenopasrishtat purusha Loka udvijate brisham Nabudastattva shangachet Icchan avayam atmanaha Yenopasrishtat purusha Loka udvijate brisham Nabudastattva shangachet Icchan abhayam atmanaha Yena by which От който Upasrishta being overwhelmed обсебен, Purushat by the person от този човек, Lokaha everyone всички, Udvijate becomes terrified се изпълват със страх, Brisham greatly много, Na never никога, Buddha a learned person учен човек, Tat of anger на гнева, Vasham under the control под властта, Gachchet should go трябва да отиде, Icchan desiring желайки, Abhayam fearlessness безстрашие, liberation освобождение, Atmanaha of the self. на аза. Translation: a person who desires liberation from this material world should not fall under the control of anger, because when bewildered by anger, one becomes a source of dread for all others.
Човек, който желая да се освободи от материалния свят, не бива да се остава във властта на гнева, защото обсебен от гняв, той всява от другите страх и боязън. Purport. A devotee or saintly person should not be dreadful to others, nor should anyone be a source of dread to him. Пояснение. Преданодареният, а и всяка друга свята личност не бива да предизвиква страх от другите хора и самият той не бива да се бои от никого. If one treats others with non-enmity, then no one will become his enemy. Ако човек се отнася дружелюбно с всички, той няма да има врагове. There is the example, however, of Jesus Christ who had enemies and they crucified him. Някой обаче би могъл да възрази, като каже, че дори Исус Христос имал врагове и го разпънали на кръст. The demonic are always present and they find fault even in saintly persons. Това е факт. В този свят винаги ще има демони, които ще намират недостатъци дори в светите личности. But a saintly person never becomes angry even if there is very great provocation. Но един свят човек никога не се оставя в властта на гнева, дори когато е изправен пред най-голямото предизвикателство. Text 33. Helanam gidisha bhratur dandasya tvaya kritam jagnivan punya janan bhratriyagnan ityamarshitaha. My dear Dhruva, you thought that the Yakshas killed your brother and therefore you have killed great numbers of them. But by this action you have agitated the mind of Lord Shiva's brother Kuvera, who is the treasurer of the demigods. Please note that your actions have been very disrespectful to Kuvera and Lord Shiva. Скъпи Друва, ти мислеше, че якшите са виновни за смъртта на твоя брат и затова изби толкова много от тях, но с действията си ти предизвикваш тревога и гняв у Кувера, който е брат на Шива и пазител на съкровищата на полубоговете. Имай предвид, че постъпката ти е сериозно оскърбление срещу Кувера и срещу самия Шива. Purport. Lord Manu stated that Dhruva Maharaj had been offensive to Lord Shiva and his brother Kuvera because the Yakshas belonged to Kuvera's family. Пояснение. Ману казал, че Dhruva Махараджа е оскърбил Шива и неговия брат Кувера, защото якшите са потомци на Кувера. They were not ordinary persons. As such, they have been described as Punya Janan, pious men. Те не са обикновени създания, затова тук са наречени Пуня Джанан, благочестиви личности. Somehow or other, the mind of Kuvera had been agitated and Dhruva Maharaj was advised to pacify him. С действието си Dhruva Махараджа разсъдил Кувера и по тази причина Свамбува Ману посъветвал внука си да помоли този полубог за прошка. Text 34. Tang prasadaya vatsashu sanyatha prasrayoktibihi nayavan mahatam teja kulam no bibivashyati. For this reason, my son, you should immediately pacify Kuvera with gentle words and prayers, and thus his wrath may not affect our family. Затова, сини мой, веднага трябва да умилостивиш Кувера, като се обърнеш към него с молитви и с благи думи, докато още не е излял гнева си върху нашия род. Purport. In our common dealings, we should maintain friendship with everyone and certainly with such exalted demigods as Kuvera. Our behavior should be such that no one should become angry and thereby commit a wrong to individuals, families or society. Пояснение. В отношението си с другите и особено с такива могъщи полубоги като Кувера, винаги трябва да се държим приятелски и дружелюбно. Поведението ни трябва да е такова, че да ни предизвика от тях гняв и раздразнение. Text 35. Заради които те биха могли да навредят на самите нас, народа ни и на цялото общество. Evang svayam bhuva pautram anushasya manudruvam tina bivandita shakam rishibi swapuram yayao. And thus Swayambhuva Manu, after giving instructions to Dhruva Maharaj, his grandson, received respectful obeisances from him, and then Lord Manu and the great sages went back to their respective homes. Така, Свамбува Ману даде наставление на своя
внук Друва Махараджа, царят на своя ред, признателно му се поклони и след което Ману и великите мъдреци се завърнаха по обителите си. And thus ends the Bhaktivedanta purports of the 4th canto, 11th chapter of the Srimad Bhagavatam, entitled Swayambhuva Manu advises Dhruva Maharaj to stop fighting. Така завършват коментарите на Бхактивиданта към 11 глава от 4-та песен на Шримад Бхагаватам, наречена Swayambhuva Manu, съветва Dhruva Махараджа да прекрати битката. Text 32 again. Yeno pasrishtad purushal loka udvijate brisham naburastat vashang gached ichchan avayam atmanaha. A person who desires liberation from this material world should not fall under the control of anger, because when bewildered by anger, one becomes a source of dread for all others. Човек, който желае да се освободи от материалния свят, не бива да се оставя във властта на гнева, защото обсебен от гняв, той всява в другите страх и боязън. Текст 32. Yes, so as we heard yesterday already, Krishna describes anger as one of the gates to hell. И както вчера чухме, Кришна описва гнева като една от портите към ада. And it's in the list of the 6 enemies. Също това е в списъка от 6 врага. Kama, Krodha, Lobha, Matsarya, Moha, Mada, and that's it. 6. This is a list of main enemies. Then there's sub-lists of others also, but these are the main ones. Kama, Krodha, Lobha, the famous 3, lust, anger and greed. Имаме 6 основни врага, има и много други, но тези са най-големите. И от тях ние много добре познаваме поход на гняв и алчност. Then 3 more, Mada, Moha and Matsarya, illusion, madness and envy. И другите 3, илюзията, лудостта и завистта. Now in the 7th canto, chapter 13, there's a description of the behavior of a perfect person in text number 34. 13, Yes. 34. В седма песен на Шримад Бхагаватам, 13 глава, 34 стих, има съвършено описание на съвършеното поведение. Yeah, these are the instructions by Narada Muni to Maharaj Yudhishthira. Тук имаме инструкции на Нарада Муни към Махараджа Юдhishthira. So he says those in human society who are intelligent should give up the original cause of lamentation, illusion, fear, anger, attachment, poverty, and unnecessary labor. The original cause of all these is the desire for unnecessary prestige and money. Тези в човешкото общество, които са интелигентни, трябва да изоставят изначалната причина за скръбта, за илюзията, за страха, за гнева, превързаността, за бедността и за ненужните усилия. Изначалната причина на всички тези са желанието за ненужен престиж и пари. Just see. And first thing Prabhupada says here in purport, here's the difference between Vedic civilization and the modern demoniac civilization. В първото изречение от пояснението Шрила Прабхупада казва: тук се показва разликата между ведическата цивилизация и модерната демонична цивилизация. Yeah. In modern civilization, prestige and money are the main goals. В модерната цивилизация най-важните цели са парите и престижа. If you have money, even if you are the
greatest fool and rascal, you will be very much respected. Ако имаш много пари, дори най-големия глупак и негодник да си, ти много ще бъдеш уважаван. You can even become the president of a country. Може даже да станеш президент на страната. Practically with money you can do anything. С пари на практика можеш да направиш всичко. Because everything in the world can be bought. It's just a matter of price. Защото всичко в този свят си има, може да бъде купено. Въпрос на цената. Even people, human beings can be bought. Дори и човешки същества може да си купиш. Matter of price. Some are cheap and some are very expensive. Това е въпрос на цена. Някои от тях са много ефтини, а има и такива, които са скъпи. Except for those who are, you could say, part of Vedic civilization, any price you offer, they will decline. С изключение на тези, които са част от ведическата цивилизация или култура, каквото и да предложиш на тях, каквато и цена не им даваш, те няма да се съгласят. So, therefore, we continue with the purport. Vedic civilization concerned itself with how to achieve self-realization. And for this purpose, one was recommended to have a small income to maintain body and soul together. Продължавам с пояснението. Ведическата цивилизация е загрижена за това как човек да постигне себереализация. И за тази цел на човек му се препоръчва да има малък доход, с който да може да поддържа тялото и душата заедно. Small income, yeah, just sufficient so that one can live. No extravagance, we mentioned that. Малък приход означава да има нужда, да има разходите, които са му нужни, но да не живее екстравагантно, както Yes. говори. So therefore now he says society was divided into Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, Shudras, and the members of this society would limit their endeavors to meeting their minimum demands. И така, обществото е било разделено на брамани, кшатри, вайши и шудри, и членовете на това общество трябва да ограничат своите усилия до минимум и своите усилия по такъв начин, че до минимум да сведат своите деманс, означава нужди. The Brahmanas in particular would have no material desires. Например, особено браманите, те нямат никакви материални желания. Well, we're talking about real Brahmanas, not fake. Говорим за истинските брамани, а не за така изкуствените. This is the description of perfect persons. Тук имаме забравите описание на съвършените личности. So then the Kshatriyas, they had to rule the people, and this was necessary for them to have money and prestige. И кшатриите трябва да управляват хората. Затова за тях е необходимо да разполагат с пари и с престиж. And as we see so many examples in Srimad Bhagavatam, those Kshatriyas, when they were actually highly elevated, whenever the circumstances were demanding it, they would give up all this from one day to the next, without any attachment. И можем да видим за тези кшатрии, те са били толкова издигнати, че когато обстоятелствата са го позволявали, те абсолютно цялото там богатство и притежанията си са ги изоставали само за един ден, без да имат никаква привързаност към тези неща. Like Parikshit Maharaj is the best example. Най-добрият пример, Парикшит Махарадж. Yes. Prithu Maharaj went to the forest, Bharat Maharaj went to the forest. Приту Махарадж отива в гората, Бхарат Махарадж отива в гората. Yudhishthira Maharaj and his brothers, they went to the Himalayas before the end of life. Преди края на живота си Юдхиштира Махарадж и неговите братя отиват в Хималаите.
So then the Vaishyas were satisfied with agricultural produce and milk from the cow. And if by chance there were excess, then trade was allowed. И вайшиите се удовлетворяват с продукцията от агрокултурната продукция, с млякото от кравите, и ако имат възможност, на тях също им се позволява да търгуват. И да. And the Shudras were also happy, for they would get food and shelter from the three higher classes. Също и шудрите също са много щастливи, защото те получават храна и подслон от по-висшите класи. In the demoniac civilization of the present day, however, there's no question of brahmanas or kshatriyas. There are only so-called workers and a flourishing mercantile class who have no goal in life. В демоничната цивилизация от наши дни обаче и въпрос не може да се става за брамани и за кшатри. И има само така наречени работници и търговци, които нямат истинска цел, нямат някаква цел в живота. So this whole description, the idea, if we remember the verse, the causes of all these negative things like lamentation, illusion, fear, anger and attachment, and even poverty and unnecessary labor, is prestige and money. Ако си спомняте защо го четем това, което е свързано с днешния стиха, който четахме, това е заради негативните качества, като гняв, алчност и други. Причината за тези негативни качества е ненужното усилие и също така желанието за пари и за престиж. So you could say it in a certain, very simplified and extreme way maybe. The goal of Vedic civilization is to bring material desires and necessities to zero. И ако може така да го кажем по-простичко и малко по такъв краен начин, целта на ведическата цивилизация е да сведе материалните необходимости и желания до нула. And the goal of modern society is to bring both to the highest degree possible. Целта на съвременното общество е да доведе тези две неща, парите и престижа, доколкото се може по-високо ниво. So now Prabhupada says, according to Vedic civilization, the ultimate perfection of life is to take sannyas. This is here in the seventh canto? Yes. Yes, of course. Според ведическата цивилизация, крайното съвършенство на живота е човек да приеме саньяса. So that means to give up everything unnecessary. And it doesn't mean necessarily you have to change your cloth and the formal acceptance. It means everybody, in one sense, has to do this according to their circumstance. И което не означава, че човек трябва да се смени дрехата. Не, това означава, че трябва да сведеш материалните си необходимости до минимум. Yes, but at the present moment people do not know why sannyas is accepted. Но в днешния момент хората изобщо не знаят защо саньяса се приема. Because he speaks about India, because of a misunderstanding, they think that somebody accepts sannyas to escape social responsibilities. Заради неправилно разбиране, хората мислят, че да си приеме саньяс това е да се отървеш от социалните задължения. Yeah, because this culture is that if somebody is a sannyasi and comes to a village, then he will get so many invitations from people to take lunch. So there's no eating problem. Your eating problem is solved just by walking around as a sannyasi.
especially in India. In the West, you will starve, but not in India. Особено в Индия, когато приемеш саньяси и се разхождаш по улиците на някакво село, тогава ще получиш толкова много покани за обяд. И ти можеш да се погрижиш за своята прехрана, просто като се разхождаш по улиците. Но не е така, това е на Запад. На Запад може да умираш от глад. But one does not accept sannyas to escape from responsibility in society. Но човек не трябва да приема саньяса, за да се измъкне от отговорностите към обществото. Generally, one accepts sannyas as the fourth stage of spiritual life. Обикновено човек приема саньяса като четвъртото стъпало в духовния живот. One begins as a brahmachari, then becomes a grihastha, a vanaprastha, and finally a sannyasi to take advantage of the duration of one's life by engaging oneself fully in self-realization. Човек започва като брамачари, след това преминава през грихаста, ванапраста и най-накрая саньяса, и той се възползва от продължителността на своя живот и ангажира себе си напълно в себереализация. Sannyas does not mean begging from door to accumulate money for sense gratification. Саньяса не означава да просиш от врата на врата да трупаш пари за сетивно наслаждение. However, because in Kali Yuga people are more or less prone to sense gratification, immature sannyas is not recommended. Въпреки това обаче в Кали Юга, понеже повече или по-малко хората са склонни към сетивното наслаждение, незрелите саньяси затова не се препоръчват. Srila Rupa Goswami writes in his Nectar of Instruction, this verse number 2, Шрила Рупа Госвами пише в Нектара на инструкциите, текст 2. Atyahara prayashascha prajalpuniyamagraha jana sangascha laulyamcha shadvya bhaktir vinashyati. One's devotional service is spoiled when one becomes too entangled in the following 6 activities. Преданно служене на човек се развива, когато той е твърде много ангажиран в следните 6 дейности. First is eating more than necessary or collecting more funds than required. Първата е човек да яде повече от необходимото или да трупа повече средства, отколкото той има нужда. 2. Over-endeavoring for mundane things that are very difficult to obtain. 2. Да полага твърде много усилия за светски неща, които много трудно могат да бъдат постигнати. 3. Talking unnecessarily about mundane subject matters. Да говори ненужно върху светски теми. 4. Practicing the scriptural rules and regulations only for the sake of following them and not for the sake of spiritual advancement, or rejecting the rules and regulations of the scriptures and working independently or whimsically. 4. Е да практикува духовните правила и предписания само заради самото следване, а не заради целите на духовния напредък. Или напълно да пренебрегва правилата и предписанията на свещените писания и да работи независимо или по своята щяка. по щяка. And 5. Associating with worldly-minded persons who are not interested in Krishna consciousness. 5. Е да общува с светски личности, които нямат интерес към Кришна съзнание. And 6. Being greedy from mundane achievements. И 6. Е да е алчен за светски притежания. A sannyasi should have an institution meant to preach Krishna consciousness. He need not accumulate money for himself. Един саньяси трябва да е институция
предназначена за проповядването на Кришна съзнание. Той не трябва да трупа пари за себе си. We recommend that as soon as money accumulates in our Krishna consciousness movement, 50% of it should be invested in printing books and 50% for expenditures, especially establishing centers all over the world. Ние препоръчваме, че когато човек натрупа някакви пари в нашето движение за Кришна съзнание, 50% той трябва да инвестира за печатане на книги и 50% за да се експандира движението, особено за установяването на центрове в целия свят. The managers of the Krishna consciousness movement should be extremely cautious in regards to this point. Менеджерите в нашето движение за Кришна съзнание трябва да са изключително внимателни в този момент. Otherwise, money will be the cause of lamentation, illusion, fear, anger, material attachment, material poverty, and unnecessary hard work. В противен случай, парите ще бъдат причина за скръб, илюзия, страх, гняв, материална привързаност, материална бедност и ненужна тежка работа. When I was alone in Vrindavan, I never attempted to construct mats or temples. Когато аз бях само в Вриндавана, никога не полагах усилия да строя матове и храмове. Rather, I was fully satisfied with the small amount of money I could gather by selling back to Godhead, and thus I would provide for myself and also print the literature. Аз бях напълно доволен с малкото количество пари, които успявах да събера, като продавах Back to Godhead и по този начин аз си доставях на себе си също и пари, за да мога да печатам литература. When I went to foreign countries, I lived according to the same principle. Когато аз живеех в чуждите страни, аз следвах същия принцип. But when Europeans and Americans began to give money profusely, I started temples and deity worship. Но когато европейците и американците започнаха да дават пари в големи количества, тогава започнах уважанието на божествата. The same principle should still be followed. Същия принцип трябва да продължи да се следва. Whatever money is collected should be spent for Krishna and not a farthing for sense gratification. That is the Bhagavata principle. Каквито пари се съберат, трябва да бъдат харчени за Кришна, а не за farting. Yeah, cent, the smallest amount of money you have, smallest coin. Дори и най-малките количества пари трябва да бъдат използвани за Кришна, а не за сетивно наслаждение. Това са принципите на Бхагавата. So, any questions? Good instructions, but do we follow? Това са много хубави инструкции, но дали ние ги следваме? Everybody should know. Всеки би трябвало да знае за себе си. Because this principle, yes, it will be applicable to anybody. Защото този принцип би трябвало да бъде приложен за всеки един. We can see how much lamentation, illusion, anger, attachment and all this is in the world because of the, how you could say, inappropriate or bad use of money or wealth, material resources. Ние можем да видим в този свят колко много скръб, илюзия и другите негативни
качества, които са изброени, също присъстват само единствено заради лошото използване на ресурсите и парите, които човек има. And generally, when there is a lot of money, then automatically these four principles of sinful life become very prominent. И в повечето случаи, където има много пари, четирите основни принципа на греховния живот започват да доминират, да преобладават. When Kali was supposed to reside in these places, then he complained that in your kingdom, to Maharaj Parikshit, there are not such places. Когато Кали и било казано от Махарадж Парикшит да отиде, където се извършват греховни дейности, тя се оплакала и казала: добре, но в твоето царство няма място, където тези грехове да се извършват. So he was told, you can go wherever there is gold, where there is money, these things will come. Don't worry. И така Махарадж Парикшит ти казал: не се притеснявай, отиди там, където са парите. Където има пари, тези неща ще се проявят. Не се притеснявай. So therefore, if there's more money than one needs, then it can be spent, of course. You don't throw it away. You can spend it for propagating Krishna consciousness, obviously. И ако по някакъв начин си натрупал повече пари, отколкото имаш нужда, не ги изхвърляй. Можеш да ги използваш по такъв начин, че да проповядваш Кришна съзнание с тях. Yeah. So, any doubts? И така, има ли някакви съмнения? Now we know how to subdue anger. Well. Сега знаем как да преодолеем гнева. Because otherwise, then one becomes the source of dread, which means fear, for others, and the person, oneself also, to himself. That's the first sentence in the purport. A devotee, saintly person should not be dreadful to others, nor should anybody be a source of dread to him. Иначе в противен случай ще се превърне за човек, ще предизвиква страх в другите и самия той ще се страхува. Това е първото изречение в пояснението. Yes. И Прабхупада казва, че човек преоданият и всяка друга свята личност не бива да предизвиква страх в другите и самия той не бива да се бои от никого. So one should try to maintain a friendly attitude to everybody. Което означава, че човек трябва да се опита да поддържа приятелско настроение към всеки. And generally then nobody will become an enemy. И в повечето случаи той няма да има врагове. Никой няма да стане негов враг. But Kali Yuga, when it advances then and there's demoniac people, they will find fault even with such a faultless person. Но понеже Кали Юга напредва и има такива демонични личности, които ще намерят грешки дори в такава безгрешна личност. But if one is detached and self-realized, then even if there's provocation, one can remain in his equilibrium and not become angry. Но ако човек е себереализиран и непревързан, той ще успее да запази самообладание и да не се разгневява. So the best example we have is Nityananda Prabhu. Even when insulted and hurt, physically attacked, he still did not become angry. И на съвършения пример, който имаме, е Нитянанда Прабhu, който бил така наранен и също обиден. И обаче въпреки това, той изобщо не се е разгневил. So Lochandas Thakur, he composed this song Akroda Paramananda, Nityananda Rai, that one of the characteristics of Nityananda is Akroda, he never becomes angry. И Лочандас Тхакур, той съчинява тази песен за Нитянанда Прабhu, в която той го възхвалява, каза,
той никога не се разгневява. But Lord Chaitanya became angry because that is the other side. When self is attacked, one should try to tolerate, but when others are attacked, we can become very angry. Но Бог Чайтаня се разгневил, което е другата важна черта, което означава, че когато нас ни нараняват, тогава не трябва да се разгневяваме, но ако по някакъв начин нараняват другите преданодайни, тогава трябва да се разгневим. Alright. So, stop here. This will be unusual. И така, ако няма въпроси, можем да спрем до тук. I have a question. Okay, let's see. It's regarded, Prabhupada saying 50% should be given for the printing books, and 50% for the spreading Krishna consciousness. Well, establishing temples and expenditures. Yes, that's right. And but sometimes with the management it's not so easy, and we can see we go sometimes to just printing books, and sometimes just to establish temples. Is this the source of problem, or should be? You should know. I'm asking because But I mean, you have to see what he says. He says that as soon as money accumulates, yes. if you just have the bare minimum, there's no question of. I mean, you could try, even then 50%, which is a very highly elevated stage of consciousness. Да, въпросът ми е свързан с това, нали, Шрила Прабхупада казва, ако се натрупат пари, човек трябва да ги използва 50% за принтиране на книги и другите 50% за установяване на храмове и проповеднически центрове. И Махарадж каза, че това е в случаите, че се натрупат много пари. А ако имаш основния минимум, нали, не е така, че трябва да строиш храмове и да принтираш твърде много книги. Yeah. The example we have is Kolavecha Sridhar. He was a devotee of Lord Chaitanya, and he was living by making cups from banana tree bark. You know, very simple things, and he would try to sell them in the market. И имаме пример с Kolavecha Sridhar. Kolavecha Sridhar, който бил правил на Чинанда Про, и си изкарвал прехраната, като правил чаши от кората на банановите палми. So it would be very small income, just probably not even enough to buy sufficient for eating for the family. Той има много малък приход, който може би трудно стигал, за да купи храна за семейството си. And he was still spending half of that income for the worship of Mother Ganga. Въпреки това, той използвал 50% от своя приход за обожанието на майка Ганга. So, you can do that, but not everybody will be able to do that. Има човек по принцип може да го направи това, но не е така, че всеки ще го направи. But it's especially the ideas, if there's money accumulated, then one should be very careful. Основният момент е, че ако по някакъв начин се натрупат повече пари, човек трябва да е много внимателен. Then it should be spent, not just accumulate and then spend it for extra. That's extravagant means things that are not necessary. Много е важно човек да не ги харчи по такъв начин, че да живее екстравагантно, което означава, че той трупа неща, които изобщо не са необходими. За неща, които изобщо не са необходими. This question is always a big question because what is the minimum? Yeah, you think about it. What is the minimum? И винаги възниква този въпрос, какъв трябва да е минимум? They're very, very different for different people. И това е различно за различните хора. When Prabhupada gives the story of I think it was in Bengal, the Nawab
one of those rulers. Шрила Прабхупада дава примера за един от управляващите в Бенгал. So he was informed that people were going hungry, they were starving. Информирали го, че хората били много гладни. And he replied, like surprised, oh, they don't have pushpan rice? And pushpan rice is the most rich preparation with nuts and raisins and flour. It actually means pushpa means flour, so it means a rice very, how you say? Rich. Yeah, not decorated, but with so many different ingredients besides the rice, which are expensive and make it very palatable. So that was his daily food. He's a ruler. So when he thought, if one doesn't get this rice, then I go hungry. I'm starving. That was his standard. Когато той чул това, той каза, нямат ли пушпан райс, такъв ориз, който е много богат вътре с различни ядки и така нататък. И пушпа означава цвете. И това бил неговия стандарт. Ако няма такъв ориз, той не се чувства удовлетворен. Всеки ден има такъв ориз. So, different standards for different persons. Различни стандарти за различни личности. But everybody should try to live with the minimum. Но всеки трябва да се опита да живее с минимум. And again, if somebody thinks, well, the minimum for me is living in a big mansion, otherwise I feel like life is useless, then of course it's an illusion. You can live with less, but you think, this is the minimum, otherwise I cannot continue to live. И по същия начин човек може да иска да живее в много така голямо помещение, да има големи така неща, но това е илюзия. И той си казва, минимум за мен е нещо много голямо. Обаче всъщност и той си мисли, иначе аз няма как просто да живея. Но това просто е една илюзия. Ти можеш с по-малко, но искаш повече. Yeah, many people, when they lost all their wealth in 1929 in that big crash, Black Friday, they jumped out of the window. Life was useless without the money. Много хора, 1929, когато черния петък, тогава загубват много пари и те са били много богати и тогава просто скачат от прозореца, защото живота им става напълно безполезен. So, Vedic civilization, the idea is one is trained to bring down the necessities. В ведическата цивилизация човек е обучен да сведе надолу своите необходимости. And it is actually, even if one thinks about it logically, a good idea. Което, ако човек се замисля логично, това е една много добра идея. If one is accustomed to so much luxury, then when it goes less by circumstances, one will suffer. Когато човек е привързан към толкова много скъпи неща и когато в момента те започнат да намалят тези луксозни неща заради различни обстоятелства, тогава човек започва да страда. Yeah. Why is it said that it's the cause of lamentation? Защо се казва, че това е причина за скръб? Well, money is the cause of lamentation. If you have it and you lose it, then you lament. Парите, защо са причина за скръб? Защо? Защото когато ги имаш и след време, когато ги загубиш, след това си скърбиш. If you don't have it, Ако нямаш, then therefore sometimes, not sometimes, they studied it. Where are the people who are more happy nowadays in the world? Те направили проучване, кои хора са най-щастливите в целия свят. Yeah, interesting question. Who is actually happy and how do you measure happiness?
Because everybody wants to be happy and they think they can get it by money. Хубав въпрос. Кои са щастливите хора и как можеш да измериш щастието? Това е добър въпрос, защото повечето хора си мислят, че могат да намерят щастието в парите. So it turns out that most of the people who do accumulate money, they are full of anxiety and they're not so happy. Очудващото е, че хората, които трупат пари и имат пари, са тези, които са пълни с притеснения, не са толкова щастливи. And those who live in a village or in a very simple circumstance, you can even tell by their face, they are much happier than the person in the city who is running around and accumulating more and more money. Хората, които живеят на село, живеят много просто, те са много по-щастливи и това може да го видиш по лицата им. Те не са като хората в града, които обикалят за да събират пари. What to speak if somebody actually achieves self-realization, then all these material things become insignificant. Ако да говорим за личност, която е постигнала себереализация, за нея абсолютно всички тези материални неща са напълно незначителни. And then one can live very easily with a minimum just to maintain the body and soul together, and the happiness doesn't come from these things but from self-realization. Тогава човек живее с минимума, за да поддържа тялото и душата заедно, щастието тогава идва от себереализацията, то не идва от парите. So and those who do the opposite, their goal in life is to get as much as possible, they will never be satisfied. И обратното, тези, които се опитват да натрупат колкото се може повече в своя живот, те никога няма да бъдат удовлетворени. Now that's what Vamanadeva told Bali Maharaj, who was telling him, why don't you ask for more? I have so much, I can give you more, you are not so intelligent. И затова Бали Махарадж попитал Ваманадева, защо искаш само толкова малко? Аз мога да ти дам много повече, защо искаш само толкова малко? And he said, no, thank you, I don't want more, because if you want more, then you want more and you'll never be satisfied. Но Ваманадев му казал, не, аз нямам нужда от повече. Защо? Защото когато поискаш още и още и още и още, никога няма да бъдеш удовлетворен. Even if you have the three worlds, still you want more. Дори и да притежаваш трите свята, дори тогава ти ще искаш повече да имаш. That's the nature of greed. Това е природата на алчността. Yes, and you can see it in the material world. Those who are millionaires, and if they have 10 million, they want 100 million. And if they have 100, they want 1,000. And if you have 1,000, you want 200,000. If you have 200,000, then what's the next step? Well, there's no limit. И виждаме тези, които са милионери, те не се задоволяват с това, искат да имат 10 милиона, тези, които имат 10 милиона, на тях също не им е достатъчно. Искат да имат 100 милиона, тези с 100 милиона искат да имат 1000 милиона, а другите, които имат 1000 милиона, искат да имат 2000 милиона и така до безкрайност. And so you become the richest man in the world, still you're not satisfied. И дори най-богатият човек да станеш в целия свят, дори тогава не си удовлетворен. And not only that, then next day you get a heart attack and everything is gone. И не само това, ами следващия ден по сърдечен удар и всичко свършва. Yes, all your 200,000 million whatever will be distributed amongst others. Всичките твои 200 хиляди милиона. 200 милиарда. Yes. 200 милиарда ще бъдат раздадени на останалите. Това свърши се. And you take not even 1 cent. И ти дори 1 цент няма да вземеш. So that's but people think, no, but as long as I am here, I want to enjoy this. I know it's not going to be forever, so that's not intelligent. И
хората обаче казват, да, знам, че това няма да продължи завинаги, но поне докато съм тук, да мога да му се наслаждавам. И това обаче не е много интелигентно. Yeah. So many verses say that in the Bhagavatam. One should try for this what one cannot get in the material world. Толкова много стихове има, в които се казва, че човек не трябва да полага усилия за това, което не човек трябва да полага усилия, това, което не е от този материален свят. Yes, because spiritual consciousness, Krishna consciousness, that is not material and that goes with you. That's the only thing that goes with you. Защото Кришна съзнание, това е нещо, което не е част от този материален свят и това е, което ще вземеш със себе си. Yeah, the gross material body with everything that belongs to it will stay in this world. Грубото материално тяло, нали, това е нещо, което няма да можеш да вземеш, то ще остане в този материален свят. But even the subtle body will continue. And if it's to the degree that it is purified, then one will get a better situation. Финното тяло, то ще продължи да съществува и в степента, в която е пречистено, до тази степен човек ще има по-добра ситуация. Да, по-добра ситуация. Yeah. So accumulated means more than the bare minimum. Otherwise, it's the bare minimum. You cannot. Well, you could if you're Kolavecha Shrida. You can still give 50%, but that's for extraordinary persons, I would say. Ако си натрупал пари над необходимия минимум, нали, това се отнася за тези хора. Но дори човек да не е, дори да е на минимума, както вече Шридър, дори като него, дори той тогава давал 50%. Това човек, обикновена личност, не може да го направи. Alright. Някакви други въпроси? Махарадж, някой казва, че 50% от излишъка, други казва, че 50% от това, което имаш. Кое е вярно? От прихода искаш да кажеш? Да, от прихода или от излишък? Не, some people saying 50% you should give from this which is left. Just like you have some expenses and something left. And he's saying, but some people are saying that should be 50% from your income. What is right? What is right? So that depends on you, as I said. If you're Kolavecha Sridhar, it's 50% of your income. That's what he did. Even if it's very little. And if you cannot do this, then it's 50% after your expenditures, which is like taxes. Are after your expenses, then you are taxed income tax. I don't know. That's how it is, no? Basically. Зависи от човека. Ако си като Куловече Шридър, той 50% дава от своята заплата. Нали, но дори това, което ти остава, нали, как се казва, ако дадеш 50%, това е нали, дал си нещо. So, Rupa Goswami's formula, we can also look at that. He had a boat full of gold coins. Също формулата на Рупа Госвами, който имал цяла лодка пълна с златни монети. So 50% was given. 50% той дал. Then 25% for the family, relatives. And 25% for personal emergencies. 25% той отделил и дал на своето семейство и роднини и 25% той оставил да има за черни дни, както се казва. And that was accumulated. That was after he was still alive, so he had a whole boat full, which means that were not running expenses.
И, was accumulated wealth. и това било натрупано богатство. Това не са били пари, които нали, той така ги получил като заплата. Не, той бил ги натрупал тези пари. If somebody gets an inheritance, something like that, you get 100,000 leva inheritance. What are you going to do with it? Понякога човек получава голямо наследство. Ако получиш 100,000 лева наследство, какво ще направиш с тях? It depends on you. But 50% for spreading Krishna consciousness is a good investment. Но ако зависи от тебе какво ще направиш, но ако използваш 50% за разпространението на Кришна съзнание, това е една много добра инвестиция. Then 25,000 for your family, 25,000 for you and your emergencies, if you think that's necessary. And if you feel it's not necessary, you can give more. И ако и 25%, 25,000 можеш да дадеш на семейството си и 25,000 можеш да оставиш за себе си, за спешни случаи, но ако почувстваш, че нямаш нужда от толкова много пари, може и повече да дадеш даже. But here, I mean, it's very clear, it talks about managers of temples in ISKCON. Тук обаче специално се говори и се подчертава за менеджерите на храмовете в ISKCON. And Prabhupada puts it very, how you say, diplomatically, we recommend. He doesn't say it has to be done, but he recommends and he gives good reasons, because otherwise you will suffer from lamentation, illusion, fear, anger, and all these things. So the recommendation is an instruction, but it's said, he recommends to do that. И Шрила Прабхупада се обръща по много такъв дипломатичен начин, като ни казва, че те трябва нали, да използват по този начин парите. Той казва, ние им препоръчваме те по този начин да използват парите, защото иначе те ще са причина за скръб, страх, гняв и така нататък, много други илюзии и много други проблеми. And after all, it's all everybody's doing voluntary work. И като цяло би трябвало всеки да отдава работата, да отдава доброволно. So it's recommended that if you have so much money accumulated, 50% spend it for printing books. Препоръчва се, ако си натрупал толкова много пари, похарчи 50% за печатането на книги. And it's a recommendation, so managers should be very cautious, he says, to do that. И тук се казва, че менеджерите трябва да са много добре в съзнание за това. And we know by history, not everybody did it or does it nowadays. Ние знаем, историята показва, че не всички го направиха това и също и не продължават да го правят също. So, but I'm not going to get into any specific situation or detail, but it's like that. Finally, people can decide what they want to do, what they don't want to do. We don't have a dictatorship, where if you don't do it, they put you in, they make you disappear, like in some South American country, or shoot you, or so we don't have that. Нали, ние не сме някаква такава диктатура, нали, където ако не направиш това, което ти казваме, така ще направим, че просто да изчезнеш. Или ще закарат някъде и ще екзекутират. If you're a temple president and you don't follow this formula, well, best they can do is remove you, but that's a whole procedure. It cannot be done just like that. May happen. Ако е човек е храмов президент и не следва този принцип, нали, хората могат да го свалят, но това има цяла процедура за това. Не става така за секунда само и да го сваляме. So, but the formula is there, so if one is recommended to do that, otherwise you have to suffer, that's all. Но ето е формулата, тя е дадена и човек трябва да го направи, иначе той ще страда. So, therefore, he says, whatever money is collected, it should be spent for Krishna consciousness. И затова може да видим,
каквито пари са събрани, трябва да се похарчат за Кришна съзнание. And it means also that devotees should live comfortably, not they, have to suffer unnecessarily, no heating, practically nothing to eat. That's not our philosophy. Но това не означава, че преданниците не трябва да живеят комфортно. Не. Те трябва комфортно да живеят. Трябва да има отопление. Не е така, че не трябва да има нищо за ядене. Не, това не е нашата философия такава. Yeah. Prabhupada wanted that very nice prasadam is served, not some, he said, food that even dogs would not eat. It happened, he was very angry. It happened. I don't know, I'm not going to say where, but those who know. И Шрила Прабхупада се случило веднъж на едно място да раздават някаква храна, която не била много хубава, и Шрила Прабхупада казал, не, храната трябва да е такава, че преданните да са удовлетворени от нея, не трябва да е такава храна, която дори и кучето няма да е Прабхупада бил много ядосан. Yeah, anyway, so I stop there. Ще спра до тук. Two online questions. Okay, we opened Pandora's box. Now let's hear the questions. All the little things come out. So can we say that the home is part of the bare minimum for? I think so. No, I mean your family. You have to feed them. They have to clothe them, and they have a place to live. So you know how much this will cost. But it doesn't mean that you have 300 pairs of shoes in your closet, like Imelda Marcos had. It was a scandal. Who needs 300 pairs of shoes, right? So but she will say, no, that's the minimum. Actually, I need 365, one for each day. So I'm still short of the minimum. And somebody else has one pair of shoes for 15 years. So what's the minimum? You have to decide according to your circumstance. Минимум е просто да си имаш дом и да си го поддържаш и така нататък. И Махарадж каза да разбираш, че това е минимума. Трябва да си поддържаш дома и всички необходимости там, но не е така, че трябва да имаш 300 чифта обувки, както някаква дама е имала. И даже тя може да каже, това за мен е минимума да имам 300 чифта обувки. Даже аз съм под минимума, защото нямам за всеки ден различен чифт обувки. А пък виждаме, има хора, които с един чифт обувки изкарат 15 години. I'm giving a practical example. Sorry, after my own example, we were 4 children, and wife and myself, and we had about 700 euros a month, and no problem. We lived with that. It was 6 in the family, or Yes, 6 children? No, 4 children means 6. 6, yes. We were not divorced, so we were 6, not 5. Not single parent. В семейството бяхме 6, аз и още 3 деца. И нямахме развод в семейството, затова казвам 6. И ние живеехме много добре само с 700 евро. But, to be honest, we didn't have to pay rent because the house was the house. So that, if you have 700 and you have to pay rent, it would be very difficult, practically impossible. So at 700 without rent. И ако трябва да съм честен, ние си имахме собствена къща и не плащахме наем. Ако трябваше да плащаме наем за мястото, където живеехме, нямаше да можем да се справим. But there was another devotee, a businessman. Но имаше друг преданен бизнесмен. Also no rent, he had his house. Той също имаше своя къща, не плащаше наем. And 2 children. Oh, you were speaking about not when you was a child. No, my family. Yes. My family, were even less than 700. I forgot about it. Той говори, когато той е поддържал семейство, а не, как се казва, когато бил малко момче.
Той е поддържал със 700 евро цялото семейство, но друг праводелен бизнесмен, който също имал семейство, негова къща. And in some circumstance, some conversation, he mentioned that, they had about 3,000 euros a month and they had difficult to get to the end of the month with that money. And I was just not surprised, I was shocked. I said, you give me 3,000 a month, well, we can live in luxury and still have some left over at the end. We can use half for printing books and still live in luxury twice as much as we have. It's 1,500, right? И той имаше само две Anyway. И имаше така разговор, в който той сподели, че приходите му са 3000 евро и на него много трудно му стигат, за да месеца да завърши месеца, разходите си в месеца с тези 3000 евро. И Махарадж казва, аз не само, че бях очуден, аз бях шокиран. That's not a joke, it was a fact. They had this money and it was difficult because they were spending. You can spend, there's a minimum, they will feel this is the minimum and we don't have enough. Те ги харчиха и това за тях беше минимума за харчене и казваха, на нас не ни стигат парите, за да можем да си посрещнем разходите. Yeah. I mean, if you have millions, it's all relative. The wife spends every day 10,000 just in boutiques. If not, life is, I'm in poverty. Yeah, if you don't have 300 pairs of shoes, then how can I go out? I had this yesterday, I cannot go again with the same pair of shoes. What will people think? Ако си милионер, жена ти харчи всеки ден по 10 хиляди, защото как иначе тя ще се чувства. Аз вчера носих тези обувки, ако нямам нови, какво ще си помислят хората? Излизам с вчерашните обувки. Yeah, so there's no substitute for honesty on one part and a little bit of austerity, then you know what is the minimum. Otherwise there's no limit to the so-called minimum. Човек трябва да е честен със себе си и така правилен начин да си харчи парите и да констатира кое всъщност наистина е минимума. Иначе няма как просто човек да го разбере. I mean, you know these things by example, maybe you don't know, but sometimes when you go to a home and you see how many toys they have bought for maybe one child they have, it's a whole room full. And it's many things that you think, this is so useless, this will not even last 3 days, but you spend so much money on that particular toy just to satisfy a whim. That is not the minimum. Понякога ние, когато ходим в домовете на хората и можем да видим за детето, толкова много играчки са накупени, че на практика имаш цяла стая пълна с играчки. И ние си казваме тогава, защо изобщо са похарчени толкова много пари за играчка, която след 3 дена на детето вече е омръзнала. Това ние не го приемаме за минимума. So I try to get toys that are practical and useful like Legos. Yeah, I spend the money on Lego. Everybody knows what Lego is. So like 35 years ago we bought these Lego things and quite a bit because it's 4. And they're still used now for my grandchildren. И преди много години аз това, което направих е използвах пари, за да купим Лего на моите деца. Всички знаят какво представлява Лего и 4 големи Лего взех и те са в такова добро състояние, че дори сега се използват за моите внуци. Anyway, just a little example. Това е такъв малък пример. And they're durable, so they may even go to another generation, who knows. If you treat them well, they don't break, huh? Very difficult to do that. Ако се грижиш, ако има добра грижа за тях, те могат да бъдат запазени дори за следващото поколение. Yeah. Okay, another one? Okay, so
Can we assume that if we accumulate some amount of money for our old age, for example, for food or other necessities, this is okay? Yeah. Можем ли да кажем, че ако натрупаме определени количество пари за нашата старост, това е добре, окей. It's like maybe intelligent to do that. Даже може да се каже, че е интелигентно човек да направи подобно нещо. If one is very much advanced, one will just depend on Krishna's mercy. Ако човек е много напреднал, той може да зависи единствено и само на милостта на Кришна. But we do have, Prabhupada, it's like stated like this, that 25% of his wealth, Rupa Goswami, put aside for personal emergencies. И даже Шрила Прабхупада го казва, че Шрила Рупа Госвами оставил 25% от богатствата си за лични спешни случаи. According to our circumstances, and especially nowadays in this world, it's maybe good to have something just in case. В зависимост от обстоятелството, особено в днешното общество, даже би било много добре човек да има нещо на страна в случай, че се наложи. And if you come to that stage of old age and you see, everything is okay, then you still can give it away. И ако обаче ти станеш вече възрастен и тези пари са там, но виждаш, че всичко е нормално и че нямаш нужда от тези пари, ти тогава също пак можеш да ги дадеш. So everybody has to judge. So, honesty and austerity, if you put these two together, you know what you need, what you may not need. Depends also on your situation. If one is sickly and probably will have medical expenses or an operation, then better you have something. Unless you have a super medical insurance or something. Or depending on the country even where you live. Yeah? И всеки човек трябва да прецени сам за себе си, но принципа е да комбинираш честността с отречението. Понякога може така да се наложи, че човек да има някакви операции на възраст, да му се случи и трябва да плати за тях. Зависи, ако има голяма застраховка такава, и тогава може тя да поеме тези разходи, но зависи пак коя страна живееш, просто трябва да положим тези принципи. If it's more like a Vedic civilization, then you don't need to do that. Ако обаче имаме ведическата цивилизация, ако живеем в ведическата цивилизация, на практика нямаме нужда от тези неща. Because then that society will take care of you in your old age. You don't have to worry. Защото това общество ще се погрижи за тебе, когато си възрастен. Generally, Не се притеснявай. Even the own family, that's Vedic life, they're all together, from the great-grandchildren to the great-grandparents. And of course, the younger ones will take care of the older ones. That's civilization. They don't get rid of them because they're disturbing or a burden. Дори в собственото, дори в семейството, тези, които са семействата са така едно време, както беше, децата, малките внучета, те живеят заедно със своите дядовци и баби и когато поотраснат, те се грижат за тях, а не така, че ги отритват и ги пращат някъде другаде, защото вече са им бреме. But today's society is such that if you are in a situation of need and you are alone, you're like, doomed to practically die on the street and nobody will care. Но в днешното общество така е направено, че ако си сам и си в нужда, ще останеш на улицата, ще умираш на улицата и никой изобщо няма да се погрижи за тебе. Yeah. Even in so-called very advanced societies, you have people living on the street. И дори в така наречените напреднали общества имаме хора, които живеят на улицата. And when winter comes, big problem. И когато дойде зимата, това е много голям проблем. I don't even now remember where, but I saw a picture, because now we have the pandemic,
And for the homeless, they had prepared a type of parking lot where they could stay, designated with numbers where, because of social distancing. Oh. Yes. Those who have no home, they can come to a parking lot and stay there, but not very close together. So that's Western society, huh? In some country, I don't remember. Видях снимка сега заради пандемията. Имаше за бездомните, имаше такова място като паркинг, където те могат да спят там на вечерно време, но трябва да бъдат на разстояние един от друг. So, better you have some money, not end up on some spot in a parking lot. Да свършиш на паркинга там с бездомниците другите. Well, then we'll say, oh, it's karma, don't interfere. If you have to suffer, you suffer, even if you try to put money aside. So you decide what to do. Но също другото, което казваме е, че закон на карма също важи. Ако трябва да ти се случи нещо, така ли, че то ще се случи, но можеш също да си изделиш пари. It's also true. Това също е истина. You make so many arrangements, but if you have to suffer, you will suffer anyway. Може да направиш толкова много аранжименти, за да си осигуриш нещо по-добро за бъдеще, но ако трябва да страдаш, ти със сигурност ще трябва да преминеш през това страдание, въпреки всичките ти усилия. Yes. So, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Sri Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hare Krishna. Thank you.